Здравейте, приятели! Така, днес ще правя доста интересно видео, защото ще пробвам мочита. Вижте как изглеждат. Не знам дали знаете, но това е корейски сладолед, защото той е сладолед, също забравих да уточням. Аз съм пробвала по принцип мочи, самото, в което имам такъв топъл пълнеж, не знам, но това е сладолед и ще бъде много интересно. Така, сега няма да ви лъжа, едното го пробвах, защото бях много лакома и малко преди видеото го пробвах. Преди видеото, да, 1-2 часа преди видеото. Ето как изглеждат. Сега тък му ще ви покажа как изглеждат. Много интересно изглеждат. Сега пак ще си хапна още едно. Защо не? Но да, ще направя ASMR. И вижте, то някакво такова е като брашно. Много е вкусно. Много обичам да ям. Реално това е с ягода. Сега ще пробваме и с солен карамел. Много се вълнувам за соления карамел, защото аз много обичам такива извратени странни комбинации. Не знам дали се чува някакъв ASMR, но общо е много вкусно. Така, понеже съм сигурна, че ще питате повечето хора откъде са мочитата. Има ги във всеки корейски магазин. Мисля, че само в София. В Пловдив мисля, че също отвориха Минисо. Но да, в такива корейски магазини има. Аз лично го взех от магазина до нас, защото все пак аз живея на много удобно място, където така ми е всичко. Не мога да ви кажа сега точно къде, но във всеки корейски магазин ги има тези неща. Така че, да. И сега ще пробваме солен карамел. Общо взето се вълнувам за соления карамел, както знаете. Аз наистина много обичам да пробвам всякакви комбинации от храна. Това са ми любимите видеа, защото аз мисля, че ми лечи колко обичам да ям. Няма лошо в това. Стига да е в нормални количества, разбира се. Много хубав ASMR. И мале това буквално мирише много по-вкусно. Ще си взема ето това. И ето как изглежда. Е доста дебело. И сега ще го пробваме. Буквално това е много вкусно. В смисъл, това някакси е малко сиропирано, обаче това е много добро. Самото мочи е това. Е много мекичко. И вътре сладоледа е много интересен, защото не е толкова като обикновените сладоледи. Много е студено и едва се държи, но комбинацията е някакси много интересна и вкусна. Ето така изглеждат, защото не помня дали ви ги показах или почнах да ям. И общото мисля, че на мен много повече ми хареса соления карамел. Аз мисля, че първоначално си знаех, че ще ми хареса повече солен карамел. Както казах, обичам по-извратени комбинации. И да, хора, това е. Надявам се да ви е харесало видеото. Много ми е студено. Препоръчително да се яде по 1-2, защото иначе ти става много сладко. По 6 на брой са вътре. И цената за едно такова е между 10 и 12 лева. Някъде може и да е по-скъпо. Не знам. Скъпички са, наясно съм, но така за да пробваш и да разбереш какво е, доста добре. Но да, цените са много високи. Може би защото просто е корейско. Нямам идея. Винаги корейските неща са били супер скъпи. И рамен и всякакви такива неща. Аз много обичам да пробвам различни храни, както казах. И да, хора, това е. Целувки. Надявам се ви харесало видеото и до скоро!